Умеем ли да чуваме младите хора? Всъщност собствените си деца. Не за пръв път в Healthy Family ще говорим за това. Ще продължим да го правим, защото продължаваме да вярваме, че понякога само си мислим, че ги чуваме или се правим, че ги чуваме, или започваме да им крещим тогава, когато са си влошили успеха и нещо с тях не е наред. А може би ние дори не сме им отворили врата във време и внимание, в което те да изкрещят, когато много са искали да го направят. За младите хора, за техния бунт, за начина, по който можем да им казваме: давай, ти можеш, вярвам ти. Сега ще си говорим с един човек, който е дал много от времето и вниманието си на тях, на тинейджерите. Това е Деян Янков. Здравей! Здрасти! А директно от тротуара, от тяхното супер култово място, в момента пък се включва Ева. Здравей, Ева! Привет! Даже сме в музикалното студио, ако не се лъжа, нали така? В компютърната зала се намирате в момента. В компютърната зала. Добре. Ще ни разкаже след малко какво представлява вашата къща, но преди това към Деян. Кога и как се роди тротуара и какво всъщност представлява тротуара? Тротуара е фондация, която съвсем скоро ще прерасне в читалище. Идеята за нея се роди около 2011-2012 година, като регистрирахме 2014 година. А Трапа е нашето място, нашия най-голям проект, който... Трапа, те са Трапа, да. Тя е в Трапа, да. Тя е в Трапа. Да. Който се появи 2016-2017 година. Защо реши да се насочиш към, точно към тинейджери, които имат някакви проблеми? Влошили са си успеха, започнали са да се срещат с неподходяща компания, започнали за да употребяват някакви неща, които не са за тях? Ами, да, всъщност, нали, аз бидеги бил такъв един тинейджър, нали, проблемен. Сега наркотици не съм потребявал като малък, но всичките глупости с алкохол, с това да не слушам нашите, да бягам от къщи и да се карам с всеки и навсякъде, нали, аз съм преминал през това. И тя цялата тази енергия, която аз, примерно, като съм бил тинейджър и ми е липсвала, една така подходяща среда, липсвало ми място, където да изразявам себе си, да правя това, което ми се прави, някакви условия, нали, да има за... Примерно, аз съм свирал на китара, харесало ми е да монтирам музика, да записвам, нямало е къде и как да го правя. Съвсем още повече пък някой да ми покаже как да го правя това. И всъщност тая липса, тая празнота в града и изобщо в държавата, място подходящо за младите да се вдъхновяват и да правят това, което им харесва. Всъщност тази липса роди идеята за тротуара. Защо на теб ти се случи това? Аз всъщност не знае личната ти история. Какво ти липсваше, освен студио, което да свириш? Еми, по-скоро за записите. Мене винаги сме привлечали записите. Аз като в 10-ти клас мечтата ми беше да съм като Енио Морриконе и Евангелис. Това ми бяха двамата любими така персонажа. От една страна това, обаче от друга страна е обществото. Това да се среща с непознати хора, които имат същите интереси като твоите. Или пък да срещнеш непознати хора, които имат различни интереси, които биха могли да, да ти дадат нещо допълнително, което няма къде да срещнеш. Това е едно от главните концепции, така да се каже, в Тропа. Ти всъщност си взаимствал фундацията и тротуара от една идея, която е европейска. Ти си отишъл да я видиш. Как работи тя, разкажи на нашите зрители? Подобни проекти и места като нашия Трап има в, страшно много в развитите, в най-развитите държави. Говорим за скандинавски държави, в Германия, в Франция, нали? Всъщност това, те след, това не е нещо ново, не е нещо гениално, не е нещо някакво страхотно ноу-хау. Всъщност те са открили, че когато имат, има голям проблем с употреба на наркотици, на алкохол, с агресия, с депресия, нали, при младежите, единствения, доказва се начин, единствения начин да се реши този проблем е когато им се предостави подходяща сигурна среда, където те се чувстват добре, да се чувстват щастливи, да са душевно здрави, нали, физически също здрави, защото подобни места има и само към спорт насочени, но всъщност да се ангажират те с нещо, да правят нещо. Един тинейджър, както знаете, за да прави нещо, трябва да му е интересно. Тоест, начина... Единствено и да. Само основно условие, да. Ние възрастните имаме малко така лоши склонности да правим неща, които не са ни интересни. Силно препоръчвам да се откажем от тези навици и да правим неща, които са ни интересни. Нали? Ами да дойде в Трапа тогава. Ми заповядайте. Добре, Еви, понеже тя така чаровно се усмихва, разкажи ми какво представлява Трапа. Ти каза, че в момента си в компютърната зала.
Какво се случва Точно там и кои така. са и другите помещения? Аз бих си завъртяла камерата да ви покажа, ама не мисля, че е много разумно в момента. Лекичко с камерата, не е така твърде груби движения. В компютърната зала в момента имаме много модерни, така ако мога да кажа, компютри, напълно оборудвани с цялата периферия, камери, слушалки и така нататък. Тук тинейджерите идват да играят игри, като в момента с тази обстановка по-скоро онлайн сме насочени. Всеки ден от началото на декември правим стримове в нашата Facebook страница, между другото. Доста интересно се получава за първи път толкова много. Освен да играят игри, могат да си пишат домашните, да разработват някакви техни проекти и така нататък. До компютърната зала се намира музикалното студио, където младите групи репетират. Пък от другата страна на компютърната зала има работилници за рециклиране на компютри, дърводелстване и така нататък и така нататък. Имаме още една зала, която използваме за срещи. И в момента се надяваме съвсем скоро да почнем и танцова зала, като тя е последната за момента това пространство, което имаме. Танцова зала, а какво стана с казана за пуканки? Имате ли... Не за пуканки, за варена царевица. Нали разбрах, че има казан за варена царевица? Ми това ми звучи много като комуна. Събирате си и си варите царевица. Да, всъщност има. Да. На пазара царевицата е за 2 лева 8 бройки се продават. Женския пазар е точно до нас и доста често се снабдяваме. Да. Добре, връщаме се към идеята да създадете такова пространство. Има ли неща, които много отличават вашето пространство от семейната среда? Ами, има и трябва да има. Всъщност, една от целите е това място да е различно от училище, да е различно от семейство. Тоест, нещата, които ти не можеш свободно да правиш на тези места, да ги правиш при нас. Съответно, при нас не можеш да правиш други работи, естествено. Но въпросът е да има, да е различно. Защото вкъщи, когато ти кажат прави и не прави това, ти се противиш вътрешно. Нали? Малко са тези добрите деца, които правят каквото им се каже. Всъщност, да, и по тази тема го правят, те го правят само на ушки, да, ми не го връщат по друг начин. Да. В училище също е едно постоянно противене против правилата, против ограниченията. Има оценки и така, нали, отсъствия. И затова ние се стремим да се разграничим от тези три места. Място, където ти да си свободен, да не усещаш такъв натиск отстрани. И съответно да го изразяваш вече в други дейности. Даваш ли им насоки, когато те дойдат с идея и казват, искам, например, да направя фестивал в Борисовата градина? Да, разбира например. Се. Или им кажеш, не, ти не можеш, чакай малко, помисли си, не си готов. Или давай, втурвай се напред и почвай. Еми, зависи от човека конкретно и зависи колко е мотивиран. Защото някои са много мотивирани, други са много мотивирани за един час, трети са много мотивирани, обаче пък ги мързи. Нали? Най-полезното при нас е, че има много хора, които заедно правят разни работи, един друг се пушват, нали, и си помагат. Отговорни са един пред друг, нали? Защото когато сам го правиш и не си отговорен пред никой, някакси по-лесно може да се откажеш. Докато когато още 3-4 човека зависят от тебе, от това, което ти ще направиш, е малко по-различно. Ето сега, например, с читалището на 16 декември ще ни е събранието, което ще е онлайн, и подписването ще е онлайн. И сега трябва да контактнем 300-400 човека, нали, за което сме разпределили между имаме екип от 10-15 човека, които контактват. И сега, примерно, дали сме на някой списък 20 човека, ако тя ни контактне, няма кой да ги контактне. Нали, и всъщност си е доста голяма отговорност, така че можеш да издъниш цялото общо събрание, всъщност доста отговорни дейности. Което няма да е приятно със сигурност. Да. Какво? Защо решихте да правите читалище? Пак може би и към Меви. Защо решихте да правите читалище тротуара? То пак така се казва. Да, дали? Народно. Читалище тротуара. Народно. Да. И то е основано само от младежи. Аз мисля, че като цяло трапа представлява много повече читалище, отколкото фундация. Така си го представям. А всъщност как е възникнала идеята, по-скоро Даян да каже? Читалище, всъщност, читалището вече е следващата степен на организация. Фундацията в момента, ние сме 3 човека в управителния съвет, то толкова и по смисъл това представлява. НПО, нали, класическо НПО, най-обикновено. Докато читалището вече си е една съвсем друг вид институция, за да го основем 150 човека, трябва да кажат, искаме да го има това нещо. Освен това, отчетността пред държавата е много сериозна, много строги правила, има си отделен закон. Изобщо една много истинска институция, съответно поддръжката на тази институция от към човешки ресурс, финанси и така нататък е по-трудна.
обаче пък и дава повече. Читалищната институция има над 150 годишна история. Знаете, това си е чисто българско нещо, истинско, което е лесно разпознаваемо от хората. Отделно общините са длъжни да съпортват по една или друга форма читалищата. Има си и читалищни сдружения, които са много готини. Изобщо много такива неща, които си типично български. И това всъщност много ни хареса. Хората, с които говорим, също много се кефят на цялата идея. Каква възможност ще ви даде допълнително повече едно читалище? Всъщност, аз това, което виждам като главна възможност, е това, че сега тези хора, които се включат изобщо членовете на читалището, ще са повече ангажирани с това, което се случва. От една страна. От друга страна, тези членове, повече от половината ще са тинейджери и младежи. Обаче пък ще има, ето сега ние си говорим с учители от гимназията, с различни известни личности, с бизнесмени, нали, на едно място, реално ние от тези 150 човека ще имаме, да го кажем, 70 тинейджера, ще имаме 25 менеджера, например, родители и така, и всички тия хора са заедно, ще, примерно, ще решават някакви казуси, примерно до година на общо събрание, сега предложения за плана за 2022 година, например. И всеки ще може да даде и да гласува мнение, нали? Например, което е много интересно и яко нещо. Управата също е така балансирана между младежи и между по-възрастни хора. И мисля, че тази колаборация е много важна като цяло във всяка една дейност, особено свързана с млади хора, защото възрастите могат да дадат опит и знания, пък младежите могат да дадат идеи и енергия. И всъщност те са и тези, които имат нужда от това, което се случва. Така че тази колаборация е много важна. Аз чакам с голямо нетърпение. Откакто знам, че младежи ще основават читалище през 2020 година, съм силно любопитна. Еми, разкажи ми, през твоя поглед, как се променят младежите, минали през трапа, така наречените трападжии? Интересно, всеки случай. Срещат се с нови хора, срещат се с различни хора, срещат се и се сблъскват с нови идеи и това ги кара да мислят и изпробват различни неща и съответно това няма как да завърши без промяна в тях самите. В каква посока? Ти наскоро ми разказваше, че си гледала така инстаграма си от 2014, ако не се лъжа. И естествено е нормално един човек, който е пораснал с 6 години, да изглежда различно. Но по отношение на начина, по който се отнасят към собствените си цели, мечти, към живота си? По-различни са във всеки случай. Аз тогава беше един много емоционален за мен момент и може би за това ми прави такова впечатление. Но не са просто 6 години възрастово израстване. Те в случай не са и 6 години, мисля. Но по-различни са. Не знам, не мога така... Това, че им давате възможност да осъществят и най-щурите си идеи, може би ще ми разкажете после какви събития се случват в трапа, разбира се, преди пандемичната 2020-та, сте правили много повече събития и много повече неща. Но това наистина, което много често ние правим в къщи, ним делегираме доверие на нашите деца. Казвам им, може си малък, почакай да се научиш, чакай да завършиш училище и тогава, чакай да си намериш работа и тогава. Аз искам да обиколя света, аз искам да направя открития, аз искам... Ти им кажеш, не, момента, чакайте сега. Вие обаче... Учи сега, сега е момента да учиш. А пък вие правите друго. Вие казвате, давай, можеш, ти си. Да. Как им се отразява това? Ами много е готино, защото първо те не очакват. В смисъл, идва, например, Дуни, ето мога да го цитирам. Дуни е един... Той вече стане на 14, всъщност. Може и да е станал. Тогава беше на 12-13 някъде. Нали, ако човек го срещне на НДК, ще заобиколя другата страна на улицата. Ами, защото те се надават от този тип компании и групички, които възрастните хич не харесват. Нали, смятат ги за пропаднали и за такива, от които нищо няма да стане. Двойка G, нали... И такъв един човек от такава компания, за която, айде, техните със сигурност не, но, например, някой страничен възрастен, като ги види, ще каже, че от тях нищо не става. Идва Дуни и казва, искам да направя концерт в Строежа. Ние му казваме, окей, нали? На каква тематика? Емо рап и андърграунд. Аз нямах никаква идея тогава какво е емо рап и андърграунд. Да, стила. То вече е поустарял този стил. То беше модерен, то беше актуално преди 5-6 години, но така емо рап и рок-н-рол и андърграунд. И аз му казах, окей, обаче сега, първо, ти трябва
това сам няма да го правиш, обаче можеш да го направиш с екип. Намери си, кажи ми кои са ти тримата човека от екипа. После кажи ми кой какво ще прави от този екип. После какъв ти е маркетинговия план, т.е. спамене, плакати, флаери, нали, такива неща. После колко време ще продължи, програма и така. След това категорично, никакъв алкохол, никакви наркотици, нали, преди и по време на събитието, да, за да няма издънки. После, кой ще пази другите да не правят лоши работи, нали, въпреки че е в клуб и заведение, но все пак има начини, нали, да се... И всякакви такива неща, които изведнъж стане един огромен списък с задачи, Дуни ще ги изпълни от до. Нали, това е човек, който биха, всеки би казал, че той... Ти не... заставаш зад него. Да, сигурен си. Да, смисъл... Както един от най-любимите ми реплики, казана от тинейджера, няма какво да се обърка. Нали? Това е само тинейджер, може да го каже. Това е най-яката реплика и е ползвам постоянно тогава. Няма какво да се обърка, всичко няма е ясно. Няма какво да се обърка, да. Да, Еви, ти след време там и няма какво да се обърка. Ти ще станеш от ръководителите на тази фондация. Ти и Марк, който някъде е кривно, най-вероятно прави... Ебо концерт, да речем. Да. Готова ли си да поемаш? Защото Деян това обича да прави, да ви делегира, да оставя на вас, вие да го водите. Ти си много млад човек. Готова ли си за това? Много е сложен Деян. Няма какво се обърка. Няма какво да стане също така, казваме. Да. Аз всъщност от 2 години се занимавам така по-сериозно с тротуара. По повод предишния въпрос, който зададе към Деян и към мен, може би даже. И към двамата, да. Първоначално, сега си спомням, нашите много така реагираха, когато започнах да занимавам с тротуара. Нали, къде си губиш толкова много времето, какво правиш там, ти получаваш ли нещо от там? И на мен, честно казвам, ми беше много трудно да видя какво точно получавам. Сега, нали, толкова много време като мина, много ясна представа мога да си дам какво получавам и какво давам и защо го правя и защо вярвам в тези ценности. И също така мога да се похваля, че нашите пък страшно много ме подкрепят, откакто, нали, виждат и резултата, и те са по-близко до тази идея. Майка ми е първи учредител на читалището, страшно е щастлива. Къде ще ходи, тя не? Има ли опит? Има ли ви защо шанс някакъв? Да. Да. Така че готова съм след тези 2 години. Препятствия и успехи и неуспехи. Много готова се чувствам. Да, другото е, примерно, при Марк и Ева, интересно, че те последна... Айде, преди 2 години е толкова. На последната 1 година те са свърши супер много работа. В смисъл, това е... Почти всеки ден, по 8 часа, по 10 часа, нали, дали ще на компютъра, дали ще в звукозаписното студио или дали ще по концерти, фестивали, събития, доброволци. Но това е наистина страшно много. Аз малко възраст не познавам, които да са толкова натоварени с задачи. И ти с всичките тия задачи, ти постоянно учиш някакви неща, постоянно решаваш проблеми. Не му ли се сърдите от време на време? Не му ли казвате, да я не прекаляваш? Айде, де. Постоянно. Нали? Аз бях убедена. Не може така, това не е нормално. Да, аз с моят добър скорпионски характер, така. Личи си. Нали? Едно от нещата, които съм чувала от теб, ама истински съм го чувала, е, че ние не чуваме мечтите на децата си. Защо мислиш така? Ами, защото това изисква малко да отворим сърцето си към някой друг човек и към нещо друго, което може да ни направи слаби. И не всеки човек е... има тази вътрешна сила и емоционална интелигентност, да можеш да си отвориш сърцето и душата към нещо, което може да те разплаче, което може да те разчувства, което може да те постави в ситуация да не знаеш какво да кажеш и какво да отговориш. Обаче пък от друга страна, както, нали, във всички големи книги го пише, нали, не говоря за научните книги, говоря за тези, които вдъхновяват и изобщо. Когато човек си отвори сърцето, той всъщност вместо слаб става силен, защото тогава той се научава да контролира нещата, които случат около него, да взема по-правилните решения, защото получава цялостната информация около него. Например, ако не искаме да разберем какво се случва, да знаем какво става с децата ни, една част от нещата са какви оценки имаш в училище и, примерно, да си разкажеш ежедневието, обаче втората част от информацията, която ние трябва да получим, е точно това, какво им се случва в душата и в сърцето, нали? Което възрастните малко го избягват и всъщност мечтите се израз точно на това. Така че, ето, затова е важно да получаваме и тази информация, защото да мога да вземем правилното решение и да адекватно да сме на правилното място в обстановката. Ти понякога се налага да им помагаш на твоите трападжийчета
в ситуации, в които родителите дори не разбират, че са техните деца. Да. В ситуации, в които само на Деян се обаждат, не на мама, не на татко, не на някой друг. Какво ти говори това? Еми, от една страна говори, че аз няма да ги набия, например. Да ги накажат. От друга страна, все пак аз съм спечелил някаква част от доверието им. Нали? Те са видяли, че наравно с тях правя някакви неща, че това, което правя, аз не получавам нищо, особено тези, които повече време са в трапа. Смисъл не, че не получавам нищо, не вземам пари за това или... нали? Смисъл, аз получавам много, но по друга форма. И в един момент са видяли, че няма да ги предам в някои, особено в по-сериозни ситуации. Сега не става въпрос, като ми пишат в 2 часа през нощта, нали, айде няма да разказвам истории такива. Но Еми, случвало се, примерно, някой да ми звъне в 2 часа през нощта и да каже да се обади на техните, да се представя за бащата на някой негов приятел, който, нали, и да каже, че всичко е точно и че няма проблем. Аз естествено не съм го правил това. Нали. Съвсем ти спомнят това. В такива схеми са ме вкарвали много, нали, не им се е получавало, не се отказват. Но за сериозни работи винаги са можели да разчитат и винаги ще могат и за напред, нали. Еви, с кои събития се гордееш най-много? Неща, които са правили в трапа или трападжи, които ти много харесваш и си казал, ей, струва си. Аз всяко едно такова събитие бих казала, че си струва. Дори да не е кой знае колко успешно, най-вече защото научаваш, нали, къде грешиш и къде следващия път можеш да бъдеш по-добър. Първото такова събитие, за което се сещаме, е този трапфест Open Air, който тази година осъществихме в Борисовата градина. Тъй като там аз най-много бях натоварена с задачи и за мен беше едно непрестанно, ама наистина 10-12 часа на ден отговорност и организация. И това може би на мен ми беше така по-силно да застана и да се гордея, нали, какво сме направили. Особено като видя, нали, колко са щастливи всичките и трападжи, и тези, които как се казва, изпълнители и така нататък. Но там, където влагаш най-много, обикновено там най-получаваш удовлетворение, ако мога така да кажа. Аз бях на този трапфест, Open Air, или всичко ли подредих. Имаше много доброволци и доброволци от цял свят. Как успявате да ги привлечете за каузите на трапа? Тези доброволци са много интересни. Всъщност аз, между другото, по-рано в разговор се сетих, че покрай теб с тези будители. Тези будителите на 2020-та. Много се гордея. Много трудно ми беше да обясним какво е будител всъщност, нали, на чуждезия. Как е будител на ниски? Няма, да. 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 За момент сме се справили на гуру. Не, никакъв гуру, не. Да мостът спаваме. То е близо до, но наистина е много трудно да се каже. Да. Добре, накъде? Значи доброволците, тези специално, които са в момента в България, французите сами ни намериха. Ние доста така се стараехме да търсим, но всъщност тези, които дойдоха, бяха тези, които сами проявиха интерес да дойдат. Тоест, те ни писаха, те ни намериха. И така, интересно им е на тях и на нас ни е интересно, защото са различна култура, различен метод на работа имат. Доста се сблъскваме понякога, нали, характерите ни, но пък и това също ни учи на много. Даже сте привличали от скандинавски страни. Да, от Финландия, от Швеция. От Финландия, да. От Италия. Тоест има едно ниво, на което много добре работи този тип доброволчество и разпознаването взимното на младежките организации. Да. В финала на предаването, на къде върви трапа, освен че ще стане читалище? Как си го представят и двамата, примерно след 5 години? Ами, много ще вложим усилия да стане адекватна модерна организация, защото огромна част от НПО-та, читалище и такъв тип, нали, институции работят по много устаряла методология, технология и концепция, която е неефективна и всъщност няма никакъв смисъл да наливаш усилия в нещо, което накрая ефективността ще е 10%. Ето сега, примерно, за регистрация на читалището използваме CRM, имаме всякакви автоматизации, всякакви такива технологии, които... Ама не честно да ме гледаш така, като кажеш CRM, аз трябва да кимна. Да. Аз да кажа, аха! CRM е Client Relationship Management Software, който всъщност е една доста професионална програма и се използват големите корпорации, такъв тип нещо. Ето сега...
над 10 човека имат достъп до тази система и платформа, работят с нея и всъщност това не знам колко 19-20 годишни, нали, хора използват такъв тип програми. Абсолютно го уважавам. Да. Модерна организация, младежка. EVT като част от това управление. След 5 години вече като визионер трябва да се изразиш като стратег. Как виждаш тротуара и трапа? Аз по-скоро си го представям не много като стратег. Така ми идва да кажа, страшно положителна нагласа имам. Тъй като в момента, нали, се свързваме точно с тези учредители. И тези учредители са страшно много хора, нали, които в момента им се обажда, им разказваме за идеята. Та, от обратната връзка, която получавам от тях, те са страшно щастливи и страшно надъхани да са част от това нещо. И вярвам, че всички заедно, както сме различни, т.е. в тези учредители ще има от 18 годишни трападжи до в момента сещам за, нали, мой учител по математика, който аз много обичам. Страшно различни хора, да, които се борят за една идея и имат желание наистина да влагат и да бъдат ангажирани с тази идея. Така че аз много вярвам, че на добър път вървим. Стискам палци, много хубава енергия има, много добри идеи, много учредители разбирам и винаги се запазвам правото да забира нещо по-твърдо във вашето музикално студио. CRM-а мога да не го науча, но малко така да се позабавлявам в студиото ще си позволя. Много благодаря, че бяхте с нас отново в един от дните, в които с много честност и откровеност говорим за тинейджерите, за децата, които са в една важна и чувствителна възраст и трябва да бъдат подкрепени в нея и за местата, които ги подкрепят и без нас. Чао, до скоро! Мерси!